Напоследък се разпространяват някакви теории, че аз съм включен в някакви файлове. И аз се чуда на акъла. Вместо да вникнете в това, което аз създавам, вие разпространявате някакви клюки и лъжи за мен. Не мога да повярвам в какво поколение живеем, че аз да бъда доказан като някакъв престъпник, който има връзки с мафията. Прете да ме карвате в някакви долни лъжи, които целят само единствено да ми разрушат имиджа. Вие се имате много световен имидж. Вие се носите много големите. Веднъж поне затворете тъпите усти. Защото аз в файлове никога през живота си не съм бил. И сега сигурно ще си кажете то има всякакви файлове. Говоря за файлове, в които някакво лице, което се казва Джефри Епстин, се познавам с него и имам снимки с него. Като това са пълни глупости. Идеята е само единствено за да ви залъжат. Затова никога не се доверявайте на тролове в Instagram, в YouTube и в която и да е социална мрежа, които говорят лъжи за мен. Затова, че аз не лъжа аудиторията си, ще ви докажа, че в тези файлове аз не присъствам никъде. Така, здобих с някои от тези Epstein файлове, за които вие говорите, в които аз по никакъв начин не присъствам. И сега ще ви докажа, тъй като сега ще си помислите, че аз ви заблуждавам по някакъв начин, че не участвам в такива неща, но сега ще видите. Така, хората твърдят, че аз съм на тази снимка. Вие някога виждали ли сте ме с ето такава тип коса? Не, нали? Ето вижте. Буквално нямаме абсолютно нищо общо. Аз никога не съм се качал в такъв самолет, който да е супер луксозен и някакъв чичко да ме гушка по този странен начин. Затова първата ви теория е напълно опровергана, даже не знам къде е снимано това нещо. Така, когато си поръчах тези Epstein файлове, дойдоха повечето по този начин. Нямаше абсолютно нищо на тях, само единствено едни огромни черни правоъгълници, които няма как да прочетем и някакви цифри. Ако това считате, че аз съм някъде в тези празни черни места, прегледайте се. Така, ето и тук също така има някакъв подпис на някой, не знам на кого, но абсолютно никъде не пише името ми, нито дали съм член на някакви такива неща. Съответно тази теория опровергана, виждате само единствено черни редове. И тук също едно огромно черно квадратче и само някои бели. Тук къде виждате името Крикс? И сега следва най-скандалното. Но преди него също виждате само единствено черни редове, без абсолютно никакви доказателства, че аз съм там. И сега идва най-скандалното. Ако не разбирате езика на турците, това е ваш проблем. Тук пише невинни хора на езикът на турците. Затова това, че вие сте културно неграмотни, не е мой проблем. Но не стига, че пише невинни хора, пише и Крикс, защото след това следва не е в файлов ете. Тоест, невинните хора не са във файловете, а ето тези три букви предначертават името Крикс, но вие не го разбирате това нещо. Съответно, ето това е достатъчно доказателство, че аз не присъствам в никакви Epstein файлове. Затова, ако искате да ви залъгват по този начин, продължайте да гледате фалшиви новини и се надявам някой път да се вразумите и да осъзнаете, че аз не присъствам в такива файлове, тъй като първо на първо съм в България, а не в САЩ. И второ на второ, никога не съм имал никакви отношения с този човек. Това е.